Здравейте! Днес ще направим буй от батъл, само да го построим. И да. С какви ще го направим? Не. Аз също те пирам. Няма ли да направим нещо? Нещо... Добре. Аз какво ще да правя? Да, сетих се. Чакай, кажи ми какво. Ще правя легло. И в коментарите искаме да видим, да кажете кой ще го направи по-хубаво. Кой го направи по-хубаво. Той или аз? Моля ви се, аз ви се снимам. Чакай, вълна ми трябва. Бяла вълна. И да кажем синя вълна. Докато ни свършим, чули? Аз не знам какво правя. Ти ракета ли правиш? Не. Какво живее? Си за какво ми е да знам? Аз съм там. Това ще е бебешко легло. Не знам какво да говоря, всичко стана на нищо. Не знам какво ще има. What? Какво е това, Няма как. Кегли. Да. Ако сте познали, може да напишете в чата. Ми. И да правиш това, аз да го правя също трудно. Аз не съм готова. Какво се лигава, бе? Гледай, пак подписваш мен. Бе. Това беше кривач. Готова ли си? Не. Легна да спим. Не се. Чакай да си взема легло. Букшелфа, нали? Да. Аз ще спа на бежко кривач.
Някой слуша Марио от Калифорния. Ей, виж го плаше. Какво е? Више. Какво е? Аз къде ще направя това? Откъде знам, аз тук го започнах. Не можа да си вдруг това. Не. Аз се почвам. Добре, няма да е точно. Ще направя сигурно кофа. Не, всъщност ще си довърша това. Не знам. Това е бебешко кръватче. Или пък стол. На какво ви прилича? Това че имам много гадно, не мога да видя. Що? Намалил си до края яркостта. Ей, сега ще върна. Коя ще лепна? Не. Това, което ви. Пси. Не знам как да направя. Това. Аз не. Ало, мокро е. Това е най-хубавото нещо, някой е виждал. Малко запълнен това. Мога ли? Не. Добре. Стига бе! Помагам ти. Не ще помощта ти. За всякъде. Аз искам сама да правя. По-бързо да стане. Не, там по-бързо не. Какво казва? Добре. Не. Какво? Не. Бяло ли? Да, бяло. Не, синя. Не, да, за завивка синя отдолу черно. Трябва и някакъв друг. Ма как е рече? Да. Това само подрасно. Какво да направиш сега? Възглавям се така, че бъде. Аз ще я направя. Ще направи. Да, едно... Малко по... Чакай! Чакай, бе! Е така. Е така малко по-реалистично да е. Е, колко е. Обичал да е. Не! Това е чужда. И там този реалистичен момент. Обаче и отзад трябва малко да се Чай повди. ще покажи моето. Я бегай. Чакай малко да дигнем възглавничката. Е, тач. Детето да има къде. Какво се е това?
Да, тъпо с главница, ама... Гледай, това е Е, най-реалистично. Махни това. Покажи моя боулинг. Покажи го. Е, сега. Покажи го. Мале, къде? Кое? Отдолу е чест, който е сдъмал, е. Бебе, богато. Покажи кегите. Чакай. Искам малко да се порадвам. Чакай, покажи това лице. Ой, някога му ела. Покажи лицето, покажи лицето. Ето го лицето. Дай малко едно нещо да му сложим. Този плач. Крипър трябва да плаче, разбери, трябва да плаче. Покажи кегите, покажи кегите. Оле, колко хубаво леко. Брат, трябва да го видиш. Няма да ги покажа. Не. Добре. Кажете, кое е по-хубаво. Опа, кегите ми също. Не са какво да гам. Моля ви, хора. Кажете какво. Моето стана живо. Моля ви, хора, напишете в коментарите. Покажи къщата, която много страшна. И за коя това казах. Каза ли ми, че? Да, в един друг епизод. Не си показва името, нали? Нали? Името не си го показва, нали? Кое? Не. Каза ли? Да. Сега да ми покажем името. Не, Вито! Не! Вито, не! Добре, не го видяха. 10. Коста, секретарка. Трябва ми една стая. Колко струва? 5000. Чакай. Не го пали. Подопала. Не дей да палиш. Чакай, показа ли им цветята? Да. Аз абсолютно всичко направих, докато там си почива. Бай. Това беше хора. Харесайте. Абонирайте се. Ако не сте абонирали. И кой